Току-що осъзнах, че проблемът не са краката ми, а обувките. Чувствам, че обувките се делят на два вида. Красиви и удобни. Винаги съм залагала на красивото. Обувам ги, ходя с тях 2 минути и след това цял ден се влача като пингвин. Но дами, това е специално за вас. Всеки има право да е красив и щастлив едновременно, така че с най-голямо удоволствие ви казвам, че най-търсеният модел на Туа Солея е отново в сайтът им, така че побързайте. Отпред са по-широки и краката ми не са стиснати, все едно съм в трамвай в час пик. Подметката е гъвкава, което позволява свободно движение на крака през целия ден. Краката ми се чувстват като на облак, а не като на човек, който съжалява за решението си. Вътрешната част е от сертифициран материал, който пази краката свежи през целия ден. Без миризми, без бактерии и без неприятни изненади. Като малък спа комфорт за стъпалата ми. Изработени са от кожа и съвсем спокойно се съчетават с всеки един аутфит. Единствените обувки, с които не бързам да се прибера и да ги събуя. Ако и ти си като мен, разгледай сайта на Туа Солея.